Лили, дойде пролетта. Еве ги първите цвекенца. Иди ги шубай се. Лилави. Еве, полека си иди пролетта. И шубай се. Кай сме, бе? Чекай да видиме малце. Компаски да се ориентираме. Тук идех. Няма му трябва да удам. Продължваме понатаму. Още има и снеже, а и соремени цвекина. Значи мешано имаме пролет зима. Време годишно. Айде пак ќе се јавиме во живо по-касно.